Миролюба Бенатова представя Къде е Кортеза или Штрихи от Сливенската махала. Мира, се съм мислял, че си изоглавена, добрия смисъл, ако има такъв добър смисъл, но да отидеш в Сливенската махала, без да предупредиш, без никаква охрана, Аз цял живот навсякъде ходя без охрана и смятам, че това е част от професията. Ние не сме... Защо трябва да се пазя, когато отивам в един квартал? Е, хубаво, те отиваш да снимаш на всичкото отгоре, да, деца, майки, където не знаеш кой как ще реши. В един квартал, в който живеят български граждани и за моя голяма изненада установих, че те не искат външни хора там. Аз отидох, така както бих отишла на Витошка и смятам за нормално да мога да се разхождам по всички български улици. Тук се прави интересно, извиня, не се... Нерде циганската махала или квартала в Сливен, нерде Витошка. Също, защо да не можеш да ходиш навсякъде, където пожелаеш? Защото самата ти преди години беше почти наколтирана от цигански барон по време на снимки падна възнак по гръб. Ама това е негов проблем, не мой. Аз смятам, все още смятам, че мога да ходя по всички улици, независимо дали се намират в Видинската махала, в Сливенската, в Пловдивската или в Софийската. Ама виждаш, че стигнах си до там да викат полиция циганите и да... Ама това е показателно. Те нали са... По принцип това е една общност, която смята, че е застрашена от нас. Да. А в крайна сметка какво се оказва? Че ние, когато отиваме с най-добри намерения, те ни викат марш, какво ми правиш на улицата? Маркиза е, да припомним най-малата, най-малка... Кортеза. Кортеза ли правиш? Кортеза. Да, всъщност ние започнахме с тебе малко от главата за краката. Аз отидох в Сливенската ромска махала, за да търся най-младата майка, която преди 6 години роди и тя тогава беше на 11, когато роди своето бебе. И аз стоях с идеята да видя какво се случва с Кортеза днес, с нейното дете, как живее. Един нормален репортаж исках да направя. Разбира се, не съм пускала писмо до прес-центъра на ромската махала в Сливен. Дали Кортеза би се съгласила да разговаря с мен? С пиарката на Кортеза не си говорила. С пиарската на Кортеза не съм говорила. По принцип нямам слабост към пиарите, така че това не е избирателен подход към Кортеза. И сега да те питам преди... И отидох аз там и с голяма изненада установих, че това е един много труден репортаж. Аз знаех, че съм опитен журналист, пък се оказа много трудно. Чакай малко сега, защото да разбрах, че си активна, още веднага си реагирала днес по темата за Цветан Василев. Кажи ми, как ще оценяваш интервюто, където стават и имат сензационни неща в него? За пръв път директно обвинение към Пеевски, че е поискал от Цветан Василев безвъзмездно прехвърлено делове, за това, че се е срещали с Бойко Борисов на 6 юни при криминални обстоятелства. Интервюто е много дълго и се струва да бъде прочетено от всички, които имат интерес по темата. Това, което обаче аз не разбрах, е коя е втората групировка, защото Цветан Василев говори, че има две групировки, които в момента се опитват да си поделят останалото от КТБ. За едната признава, че е свързана с Делян Певски, втората казва, не му е времето да... Интересно ми е коя е втората. И мълчи какво си говори с Бойко Борисов. Мълчи какво си говори с Бойко Борисов. По-скоро мълчи какво Бойко Борисов му е казал. Той затова той какво му е казал, не мълчи. Другото, което ми е интересно, е, че все пак Цветан Василев продължава да смята, че начина по който през фирми без история, които са били финансирани за някакви проекти, продължава да смята, че това не е източване на банката, е било една добра система за финансиране на проекти. Да. Убедене в своята правота, но да се върнем на нашите приятели ромите, заради които аз съм тук. Да. То отидох аз в Сливенската махала и се оказа, че за мен опитният репортер, това ще бъде едно много голямо предизвикателство. Предлагам ти да видим репортажа, който заснехме с оператора Кирил Тасев и след това да продължим да си говорим. Все съм те мисля, че си луда, но толкова признавам, че да ти кажа. Дай! Помните ли Кортеза? 11-годишното момиче, което преди 6 години роди дете. Тогава Кортеза е обявена за най-младата майка на България. Най-малкото дете родило дете. Видях го, харесах ми се и двамата с съгласие се взех. Той ме обичасти и не знаех аз, и станах бременна.
И те стана работата. И си искам бебето. И майка ми е тук и свикърва ми, ще го гледат бебето. Значи секса и демокрация в България. По телевизорите по цял ден дават сексови и нашите деца още от малки ги гледат. Значи секса е точно от телевизора. Повече не искаме интервюта, не искаме телевизора, не искаме нищо. Кортеза от Сливенската ромска махала Надежда. Само миналата година тук 185 деца са родили деца. Най-малката млада майка за 2014 е била на 12. Махалата на Кортеза е обградена с бодлива тел. Кой кого и от какво пази не е ясно. Ние отиваме без предупреждение с идеята да видим как живеят днес Кортеза и вече порасналото и 6-годишно дете. Както и да проверим прав ли е политика Велизар Енчев. Мога да ви кажа, че ако направите една анонимна анкета между циганските жени, 90% от тях не желаят да бъдат машини за раждане всяка година или през 2 години. Посещението в махала Надежда се оказва трудна работа. Всички искат да скрият Кортеза от нас. Всички говорят за нея, но никой не иска да я видим. Ами на нея и умръзна вече. Ту от съвета идват да проверяват. Ту журналисти. За какво търсите малката Кортеза? Нито детски я пускат от тук, ни детето стана 7 годишна. Кортеза е много добре. Има вече трето дете. Няма да се притеснявате за Кортеза. Всичко е точно при нея. Цялата махла, цели квартал знае, че добре е момичето. Много добре живее Кортеза с дете. Ами си детето порасна. Те се ги гледат, хранят се децата. Всеки един си, никой цигани не си обиди детето да го слага в сак и да го свърли в водата. Въпреки, че сме на обществено място, улица, общността ни казва и показва, че свободни разходки на журналисти из квартала не са желателни. И не само това. Екипът ни веднага трябва да напусне тяхната територия. Първи ни гони мъжът на Кортеза. Я спирайте, тази. Изчезвайте и са махнете там. Искате да говорите с жена ми? При полицията, давайте уйдете там. Махнете се, това е. Мъжът на Кортеза и баща на детето отказва интервю и вика полиция. Мъжът подава неверен сигнал, че искаме да го снимаме в неговата къща против волята му. Полицейски патрул пристига веднага. Нежелани сме в махалата, а полицията изпълнява ролята на говорител на почувствалия се притиснат млад баща. Получаваме сигнал по 112, на който ние сме длъжни да отреагираме. Лице, което живее на Кръста Асенов 38, не желая да бъде снимано от вас, а вие сте го преснявали. Местните ни казват, че нямаме право да седим на улицата, да правим анкета, да се интересуваме от живота на общността. Може да я освободите улицата? Няма кой да смени. Улицата, да. Е, те ще ви кажат, че мога да седа на улицата. Ама никой не желая да говори с нас, тъй че... Не може, какъв ви вирви искате? Искам да знам. Айде си, дръгвай вече му! Ей, сам се мъже! Ние сме по-силни от българите! Ай, напуснете квартала да не взема патлака. Все пак пробваме да се разходим. Местен, чието дете свири на цигулка, ни кани в двора си, за да говорим по-спокойно с момичетата. Си учите, няма да раждате малки. Защо не се учила? Питаме ги дали знаят какво е контрацепция. Какво е той контрацепция? Не. Как? Не. Знаеш какво е презерватив? Знам. Когато искаме, се пазим, когато не искаме, не се пазим. Като има контакт с някой голям любов, не може да отървиш ти. Ние цигарите, тъй сме малки, се ожениха. По любов се жениха. Имаме доста вече, но не знаят какво означава, как го казах, че... Контрацепция. Не знаем. Знаете ли думата контрацепция? Не знам. Презерватив. Е, и циганите тъй правят. Като се женят, е обидно да използват такива неща. Ползваш ли? Не, защото искат да си имат деца и да си имат голямо семейство. Северика! Но имат ли пари да си го гледат това се? Нямат откъде, но държавата, нали, дава? Да ти покажа ли билежиците на моите деца? Мариничко Штилянов. И точно тук е само шестици, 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 шестици постоянно, разбираш ли? Райс от 10 годишен се. Що нямаш деца? Уф, още ме рано, 18, къде е? Тук във вашата махала е много модерно от малки.
дете от малкия маст иска. Аз се ожених на 17, на 18 съм родила. Аз се ожених на 13, на 14 забременях, на 15 родих. 17 бях влюбена, заради то исках. Мъжът ми е женен. Оставяме, защото имаше гадже. Той е в затвора. Съжаляваш ли, че си родила толкова малко? Да. Не съжалявам, защото обичах мъжа си. Любовта граница няма. Малцинството са труди за децата. Не е като българите. 14 дена работят по един левска род. А защо искат още пари? Моля? Ми раждат много деца и искат още пари. Откъде ги чакай сега? Откъде ги взимат тези пари? Що раждат толкова деца? Любовна работа. В леглото не може да спираш с работа като инвалидчик. И ти смяташ, че е добре да се ражда на 14 дни? Не, нашата традиция е така. Ама това не е законно. Законно ли? Не. Законно по българските, за българите трябва да е законно. Защо дойде да вземеш малцинството сега? Не, дойде да направя репортаж как живе. Какво е репортаж? Знаете, да вземеш повече заплата на гърбовете на малцинството. Така ли? Така е. Различна е културата, разбираш ли? Ти трябва сама да се прецелиш хората какви са. Е, това е моето. Това е. Е, моето мишка на 14 години ще ражда, ще се го гледа като люлката и ще го лиле на ръцете си. Винаги идват в нашия квартал да вземат пари. Аз не за пари. Всичко. Тогава с кого правиш тук, като не си за пари? Когато имаме нужда от вас, вие не идвате. Сега търсиш какво търсиш? Търсиш парите, заплатата, нали? Ние живеем и знаеш как? Живеем като европейските хора. 15 години съм в чужбина и живея къщата ми, струва 200 хиляди лева. Всичко е законно. И заради това и да гледаш, и да не гледаш. Честно казано, да, вината е в нас, че се женим малки. Но живота ни притиска да се грижим от малки за себе си. Какво ви притиска да раждате малки? Ами, например, да кажем, че трябва да се оженим, защото нямаме с какво да се занимаваме. Може би да ходим на училище. Децата като занимавка или като детски надбавки ги виждат? Раждаме ги, за да можем да имаме деца. Е, за какво си дошли? Да видите как живеем или да ни подигравате? Не, и ние ви оплюваме. Но и вие плюете на нас. Българите на кайма! Българите на кайма! Испанец съм. Кепа са. Умре, нада. Циганските училища минаваме и да ходим и да не ходим. И да знаем да пишем и да не знаем да пишем. Да знаем да четем и да не знаем да четем. Ние сме завършили 8 клас. Разбрах ли, че грамотата е важна, защото трябва да отива да работи. А дето сме неграмотни и не може да учим и да работим. Кой е виновен, че сте неграмотни? Шестото. Направо затворете го. Не става. Той училище не става. Не. Свободата на словото в махалата е относително понятие. Говорят само жените, но мъжете им решават кога да започнат и кога да спрат. Децата се ползват за звуков фон, когато общността иска да отклони вниманието от нещо. Е, хубав клип ще стане сега, нали да показвате по новата видео. Това предиспрете с камера, айде! Тръгваме си от надежда без надежда. Заради невъзможния разговор. Заради непровокираната грубост. Заради усещането за разделеност във всичко. Заради усещането за безнаказаност. Ние сме нежелани при тях. Защото те са сигурни, че не ги разбираме. Защото може би имат какво да крият. Защото са свикнали да бъдат незабелязани. В уюта на бодливата тел. И, какво правим? Какво правим ние извън уюта на бодливата тел? От другата страна. Аз смятам, че... Аз се радвам, че отидох с идеята за този, наистина според мен, безобиден репортаж. Аз нямах идея да съдя. Имах идея просто да покажа. Но всъщност моят кратък престой няколко часа в махалата показва колко нежелателно е външното присъствие.
В общини ни изпитах това, което преживяват социалните работници, които се опитват да си вършат работата. Спомних си за една социална работничка, с която бях говорила, която бях снимала. Тя беше спряла ни пари на едни семейства в Столипиново. Беше си свършила работата просто. Беше оценила техните условия на живот, такива каквито те са, а не такива каквито ромите искат да бъдат декларирани. Тази жена и се струпаха ужасни неща на главата и накрая беше уволнена. И всъщност си дадох сметка, че това са едни затворени общности, които, в които не може да има пробив. Много е трудно да има пробив. Трябва да има целенасочено мислене в посока на пробив и то към добро. Да се спазват правилата, нещата да се случват както трябва да се случват. Защото тази малка общност, която като цяло се преживява като малцинство, когато е на своя територия, тя може да тероризира. Ние с оператора го преживяхме. Словесен, граничещ с физически. Майче, бяхте спрели един кадър, където една ръка посегна към камерата. А, не, то това беше... Те просто ни казаха, вие сте дошли без да ви викаме, така че ако обичате, тръгнете си. Което мен като посрещане не ми харесва, по принцип, независимо къде се намирам. Не смятам, че трябва да бъда викана като журналист, за да отида някъде. И който и да е, независимо дали е ром, българин, турчин или какъвто и да било, не мога да ми каже, тръгни си, защото не сме те викнали. Но не може да е толкова трудно да се работи в тези общности, в които хората наистина живеят с усещане за безнаказаност и за власт. Сонко Майчев Каварна нещо направил, Беверли Хилс, гледах, имаше някакви навръпнина, миналата година. Чисти улици, подредени къщи, не знам какво. То не е въпрос само и на условия на живот. Защото, например, от миналата година, от правителството на Орешарски, Социалното министерство се здоби с едни програми, които са за много милиони, които са насочени към тази общност. То е формулирано по друг начин. За младите безработни и изискването да участваш в тези програми е да бъдеш категорично неграмотен и да си до 29 години и никога да не си работил. Това са програми за така нареченото занаятчийство. Един човек, който има средно образование, може да вземе 10 неграмотни и да ги учи да връзват обувки, примерно. Според мен това са ни пари, през които тази общност ще може да бъде контролирана отново. Държавата не е ли по една или друга причина безпомощна? Или не иска нищо да направи, или не може. Аз смятам, че държавата е направила всичко възможно в лицето на правителството до тук, от последните 25 години, да отгледа вече 2 или 3 поколения крайно, трайно безработни роми, крайно неграмотни. И това е една много голяма общност, хора, които вече някои от тях ще приближат 30-те. Те са отгледани така. Държавата не е направила нищо, за да не бъдат неграмотни и безработни. И това е бомба, която цъка и те. Огромна бомба, която цъка. Защото тези хора може да не могат да четат някоя част от тях и да пишат, но знаят, че могат да викнат полицията и да се оплачат. Знаят да показват средния път и знаят да викат българите на кайма. Да, тези деца не са виновни, те това са видели. И държавата нищо друго не им предлага, освен едни пари по програми, през които да ги контролира за избори. Какво не чакате да трябва да свършваме? Като си има предвид, че има вече много големи общности от българи, които също са неграмотни и също са безработни, това става една много голяма част от нашата нация. Хора, които, за съжаление, по една или друга причина биват държани на първично ниво, което ги прави по-лесни за контролиране и по-опасни. И това не се отнася само за ромите, пак казвам. Отглеждат се безработни и неграмотни. И това наистина накрая може да ни изиграе лоша шега. Приключваме с Миролюба след рекламите Нешкарова и Иван Абаджиев за рецептите как се правят шампиони и рекордери.